Добро утро, Северозапад! Вие сте с Добро утро, Северозапад, слушате ни също и по Хит Радио Гама. Снимка на тераса пълна с буклук във видински апартамент взриви социалната мрежа. Според човека, който публикува поста, това е цъкаща бомба със закъснител. Наша проверка показа, че институциите помислили поста за колаж, но оказа се, че снимката е съвсем автентична. В апартамента живее възрастен човек, а според съседите му той е с психически отклонения. По темата работи колегата Калин Иванов. Нека да видим. ЖК Крум Бъчваров във Видин. На пръв поглед нищо притеснително, но от орлово око гледката е стряскаща. Това е са негови работи. Това импровизирано сметище се събира тук от години. Всички във входа знаят за него, но никой никога не е сигнализирал институциите. Страхи съседите за това, защото на домоуправителя тук колата му беше меле. Защо? Всички стъкла счупени, защото сигурно е предупредил за некои и се отмъстил. Човекът, който трупа буклука, е 60-годишният Митко. Агресивен и според съседите му с психични отклонения. Лини Милосов, аз от телевизия България. Не. Само да ви питаме. Ти казвам. Тръгвай. Няколко думи да ни кажете поне. Пожарно опасно е. Пожаро опасно. Не искаме да си имаме. Значи до това има дрехи. И това в един момент може да почне да тли от самата тежест и влага, значи може да почне самозапалване. И му казах, вика, Митко, хората тормозат, притеснява се, вика, това е един фас да падне там, пали се всичко. Маше, той е с шизофрения. Тъй като апартаментът е частна собственост, единственият вариант да се намесят институциите е етажната собственост да подаде жалба. Сдружението на етажната собственост и в частност неговия управител и управителен съвет следва да констатират това нарушение, като същото бъде описано в протокол и съответно протокола да бъде предаден в общинската администрация, на базата на който общинската администрация да издаде акт за установяване на административно нарушение. А актът за подобно нарушение е от 20 до 100 лева. Съседите обаче, въпреки недоволството, още отмислят дали да подадат жалба. Тогава защо всички се страхувате от него? Не знаеш какво проблесък си има в създанието си. И всичките го знаят, и всичките виждат, и всичките си мълчат. Какво да ви кажем друго? Нищо. След намесата на екипа ни от компетентните институции обещаха да се търси решение на проблема. Сега с колегата Атанас Атанасов ще опитаме да очертаем основните акценти от всичко видяно до тук. Ти, освен водещ си психолог, Атанас, виждал ли си някога подобно нещо в своята практика? Да, виждал съм и това за нашите зрители и слушатели, да кажем за какво става въпрос, това е синдрома на Диоген или синдрома на Плюшкин. Който е патологично заболяване с специфични симптоми. Основният симптом на разстройството е стъста към събиране, както видяхме и от видеото преди малко, събиране на различни буклуци, понякога и повечето случаи ненужни и носенето им вкъщи. Резултат от такова събиране, виждаме апартамента става пълен с, да, както сметище, с пълна бъркотия. И до повечето случаи с неприятна миризма. Пациентите на синдрома на Диоген, както и видяхме, те са агресивни към другите хора, по-специално към тези, които ги критикуват и които просто искат, нали, да по някакъв начин да ги спрат, да извършват тази дейност, която за тях е един вид работа. Т.е. те не го осъзнават, че по този начин застрашават околните и семейството. Сега в този случай видяхме, че човека живее сам, но има доста случаи, които аз съм виждал, когато със семейство или живее с роднини човекът, така че там вече характеристиката е съвсем отделна.
Те такива хора пренебрегват личната си хигиена, за тях те са разхвърлени, не се грижат за себе си и не изпитват никакъв срам. Тоест, това е едно психично разстройство. Аз чух в репортажа, че един от съседите говори за шизофрения. Да, повечето, както на обикновен език ги казваме, клошари. Хората с такива психични разстройства, последиците се води до шизофрения. Но това трябва да се докаже от специалист, психиатър, който да даде тази диагноза. А има ли лечение такъв вид проблем и такова заболяване? Така, синдрома на Плюшкин, това е доста трудно, дори не се лекува такова заболяване, така да кажем. По принцип, психичните заболявания, за тях лечението е много трудно и много дълго. Мой професор в университета, това ще го запомна от нея, от доцент Петкова, че за психиката резервни части няма. В нашия мозък имаме неща, които просто няма как да се заменят, и хипофизата, и амигдалата. Така че, когато това се унищожи, това не е както, примерно, ако трябва да ти се направи трансплантация на сърце или на някакъв орган, вече в днешно време може да стане. Докато психиката, когато си в едно психично шизофренично състояние вече, там е едно поддържащо лечение, което повечето случаи не води до никакъв резултат, както при наркоманите по същия начин. Там няма напълно излекуван наркоман. Просто не е възможно. Така наистина, но начинът по който този човек живее на първо място, много опасен за него и вследствие вече за всички съседи, защото ние виждаме там тонове буклук. Аз не знам такова количество буклук, за колко време може да се събере на едно място. Явно това е много дълъг процес от работа, но както и съседите казаха, всичко може да се предизвика. Може да се предизвика пожар от събраните буклуци, могат да тръгнат зарази, което е още по-опасно. Да не говорим, че след като този човек живее сам, не дай си Боже, му се случи нещо, не знам просто. Не трябва ли тук определени институции да обърнат внимание на такъв тип болест и може би и институциите да се погрижат за него, ако няма близки? Ими, както казах, няма медицинско лечение за това заболяване. Лекарите какво могат да направят? Могат да изписват някакви антидепресанти в случай до около 20-30 дни да се поуспокои този човек. Сега, нашата здравна система и преди малко, както говорихме с доктор Георгиева, е в един колапс, в който аз, доколкото знам от мои колеги в София, дори лекарствата, които се предписват на болните, те са сега в забавено положение, т.е. те не получават дори и лекарствата. Да, този човек, по принцип, ако сме в една нормална държава, съответните институции трябва да са се самосезирали, той да е в болнично заведение, където да му се прилага лечение. Ние имахме на времето доста такива заведения, които хората там се лекуваха. Сега, доколкото знам, всичко е оставено на самотек. В този случай единствено, може би, това, което може да се направи, по някакъв начин, защото тези пациенти доброволно няма да отидат да се лекуват. Няма как, по някакъв начин трябва да ги, нали, грубо казано, но да ги прилъжеш да отидат и вече дори насилствено те да останат в болнично заведение. Иначе друг начин, просто психотерапия, психоанализа или психолози, просто няма да има никакъв ефект, никакъв резултат в това лечение. Медикаментозното също, защото медикаментите, това е една много погрешна практика и мнение, което хората мислят, че като пият антидепресанти или успокоителни, това ги лекува. Не, това не ги лекува.
Това не са лекарства, които да лекуват пациента. Това са лекарства, които да те успокоят, този човек просто да, в едно по-спокойно състояние да по принцип става около 21 до 30 дни, в зависимост от в какъв стадия е заболяването, да се успокои и вече тогава, чрез роднини, познати, хора около него, защото той се е самоизолирал, и това е главната причина, за да е в това състояние, да може някакси да се приобщи отново към нормалния начин на живот. Това е, което може да се направи. Аз, доколкото знам, това продължава от много години там, и както с повечето проблеми, които имаме, всеки неглижира проблема и се стига до това състояние. За съжаление е така, но може би дори да не е толкова напреднал болестта или психичното му здраве, не знаем точно за какво става на въпрос. Няма и как да разберем, защото човека наистина се е самоизолирал, но може би един личен асистент пак би допринесъл нещо. Не. Това е съвсем. Единственото, както и казах преди малко, какъв е начинът? Начинът е този човек моментално да отиде в болнично заведение. Добре, благодаря ти много за това, което ни разказа за този вид заболявания. Сега е време за нашите новини. Се връщам отново след малко.